Джорджиев Продакшн представя една песен за любовта, семейството и щастието. От семейство Спасови, от село Карапелит, идва тази песен от сърце. За Фатме и нейната прекрасна дъщеря, две усмивки в утринна заря. Ръка за ръка вървят напред, с обич в сърцата и слънчев късмет. Фатме е майка с добро сърце, а дъщеря й разцъфа като цвете. Семейството е сила, семейството е дом, там намираме надежда и любов. През радост и през трудни дни заедно вървим към своите мечти. Продължаваме за Ейда и нейните деца. Тя има син прекрасен и добър, умен, смел и винаги напред. С гордо вдигната глава върви, с увереност мечтите си гради. До него са двете му сестри, като слънчеви лъчи и добри звезди. С усмивки нежни и сърца добри носят радост в семейните дни. Семейството е сила, семейството е дом, там намираме надежда и любов. През радост и през трудни дни заедно вървим към своите мечти. Специално за Пешо, Стайка и децата им, домът им е изпълнен с топлина, с грижа, обич и доброта. Кристиян е тяхната гордост и сила, с усмивка топла и душа красива. Самуил уверено върви напред, носи надежда, радост и късмет. А малката Стиляна е слънчев лъч, озарява всеки ден със своя смях. С нежни очи и детска доброта изпълва дома със светлина. Желязко е човек с голямо сърце, за семейството си живее най-добре. С труд и честност всеки ден оставя пример безценен. Атанаска е майка благословена, нежна, силна и вдъхновена. С усмивка дарява вяра и мечти и пази любовта във всички дни. Спас е баща, опора и чест, води напред с добър пример днес. С мъдри думи и сърце голямо, за децата си остава най-доброто рамо. Семейството е сила, семейството е дом, най-скъпият подарък под небесен свод. С любов, уважение и доброта заедно вървим през вечността. От Карапели до всяко кътче по света, семейството остава най-голямата мечта. Нека винаги в сърцата ни гори огънят на обичта и добрите дни.